Здравейте, аз съм Тете. Това е това. Тази игра. Аз го направих. Има чудесни. Чакай. Да пусна. Това. Нищо, аз ръка снимам ти. Не. Какво снимаш? Снимаш клип? За Николай. Ама каква игра играя? И още една. Не знам да разбере каква игра. Зизи, спри! Ти! Само ти не знаеш, че ти преди играеше. Не си спомням. Това е тази игра, искам да видя. Трябва да ми провериш салото. Искаш да ме провериш? Не искам. Ето, провери ме вече. Ето как се Ще започна от